Здравейте, нека да бягам. Той се не иска да го такова. Само трябва ще ги изключа бързо. Ох. Не ги изключа. Много съм тук. Абе. Айде те харгаса. Дойдоха два разкошно и зомби. Те и тримата бяха. Те и тримата са зомбита. Да, бяха вече зомби. Нямам по-голям късмет. Голям късмет. Голям. Чакай, сега... Вече той е принцеса Геди, знаеш. Що? Мартин е принцеса Гея. Да, вече той. Пристани, човек. Мога ли да енчантвам с блокове? Не. Как с блокове да инча? Лапис лазолит блокове. Мисля, че не може. Може трябваше само да правиш на лапис лазери. Стакче. Хора, само да ви кажа, че аз, Марек, няма да правя много големи клипове. Тук това е стара версия, не е толкова много. Чувал съм, че Недър портала привлича ендърмени. Първо ще се събръка. Ама си чувал. Взимай почвай. Аз ще мога да ти кажа хубави инчанти, Марти. Какво ще е? Аз знам много хубаво. Давай да пиеш. Здравей! Ей, тук мога да се остава. Да, бах ти хубавата къщичка и заедно ще. Извинете, че го казах. Имаш малко левеле за това. Тронслона. Тото, не, тото. И аз Замисли лаписа. Чакай, ще си енчантна само това. Тук Unbreaking 2, Unbreaking 2. Да, знам. И повече няма да енчантвам. Що? Така. Не, готуша. Поне вече си го. Ще читвам. Да, ще читвам. Така му... По-на троп с две! Хубавче! Не това пет! Мале! Взимай го 3. Не може. Трябва. Не дей да го инчантваш. Ако имаш, може да събери малко левели и може да ти стане това. Бона хакрост 5. Това е страшен. Аз имам такъв 2. Бона хакрост 2. Или как се нарича. Не съм голям специалист по инчанти. Давиците те мразят. Също както и зайците. Бах ти този заек с червени очи. Крипърче. Давай. Крипърчето малко тръцна и сега. Няма левел за теб. Добре. Убивай неща. Ще убия теб. Не кажи. Няма да бягат. Колко заека имаш? Малко. 1 билиард. Да, снимай. Добре. Кой левел съм 13? До 30 имам още адски много. Трати много усилия. Ооо! Зайчета. Здравейте, фулват на... Аз ги на зайци. Крава. Тя не бяга. Тук има рожден ден от класа и моя почерпи. Пожелах и много гаджета и много любов. Аре, човек! Вкъщи си имам достатъчно легло. Ама не е достатъчно гаджета. Недостатъчно гаджета. Мартина, ще се загубиш, по-добре не дей. Пак ли бе? Път гледай. Далека. Ти дори не знаеш как се бие крипър. Ясно ли? Ти как се бие крипърица? Много ясно ми е. Да, затова гръмна. Сега ще убия овца. Да. Алчна овца. Ники, ще гледам от твоята недо. Да, той... Дай ми сега Какво беше онова вътре? Обърни се малко. Хайде бе. Скелет.
Виждаш ли? Абе, Мисля, че ако може да удариш. Мартин Малинов. Ах! Абе, не се махни. Абе, как ме цели? Като удари стрелата в главата. Ето сега. Как? Ааа! Много тъп скелет. Ай, тук и после не да го... Аха. Но то било толкова лесно. Благодаря за стрелите или там каквото ми писна. И така, дами и господа, очаквайте клиповете ми в моя канал, който още не съм го направил, но ще го направя. Аз обичам много да копая, но сега не ми е до това. Аз най-много мразя да копая, обичам да се бия с блиц и Блейз. малко да читвам. Ама не съм такъв читър, за какъвто да кажете всеки ден читва по 100 Абе, кума цели, бе? скелет. Мартине, носиш щастие за хората, които те гледат да видят как те убиват. Абе! Пак ли става водица? Ние, Маринов. Аз хода по мост. Но ти си имал мост. Да, вчера го направих. Браво. Обаче не пред вашите очи. Що? За жалост. Защо? И аз съм направил мост. Сам че в читнат сървър. Хора да... Чита. Не съм читър, И нали каза читнат сервер? Читнат сървър, в който играя без да... Ще играя без да снимам. Добре. Просто ще си игра така, защото не ми се почва. Иначе имам сървър, който не съм го читал. На Survival почнах, обикалях и както се... Мартин е направил с стрепчица. Поне ги направи на дъски, да такива ги прави. Заповядай е това. Не го разбирам. Канализация ли? Не. Тук има някакви огромни чието. И то, където сега говори. Ние сме в тази. Но той може да не го чуе. Може да не го чуват моите зрители. Супер. Ако го чувате, той е огромен читър. Свалил се хакове и няма по-голям от него. Ужасен е. Има Петър Долов. Да, има. Един от нашия клас, дето съм се фука. С неговите гащи. Да, с неговите гащи. Сигурно с неговите гащи. И така. Тук минута ли? Не. Повечето малко търца е тръбата. Хоп, хоп, хоп. Не му докосва. Убий го, бе. Убий го. Пак ли че, бе? Имам този път меч. Кой левел станах? Оха, 14. Много ме дразниш. Сега, като си взема това, като цела. Абе, млъкни, бе. Млъкни, да, млъкни. Или престани да стреляш по него. Не мога да стигна. Ето, чувате ли тези? Как копаят този дърт? Ако не чувате, добре. Не ви... Умри. Ти ще умреш, не той. До мен така веднъж беше ме убила скелет. Добре, аз се махна. Махай се, да. Сега като взема меча. Става страшно. Пак във водата. Не му за нищо от експит. Взех му експито. И стрелата. Много Ой, пак ще взема експит. пая, като е ония пая, където ще влезем преди мен.
Може ли да е тебе? Жало да ти пая. Имаш ли водица? Имам. А, не. Бач. Научи да се вземеш, да се направиш по-скоро. Прави с 3 пръчки и 2 пая. Знам как се прави. Добре, мазърчине. На телефон всичко е показано. Сега той не знае какво става там. Кой е чутал всеки? Спазвай правилата за биене на крипър. Бий го от малко далече. И откъде се става? О, стрела се. Тук да ти става. Така да ми го сюда.